моята Яни. Аз съм Яни. Първо трябва да го включим. Първо в контакт. Опа! Ето за това ми трябва помощ от моето Яни. Съставките, които ще ни трябва за днес са цели на чесън и лук, бейби спанак и морков. Ще штракнем с пръсти и вече ще са нарязани. Представете си, че сме штракнали. Започваме с зехтин. Това е Extra Virgin Olive Oil. О, яко е загряло. То много бързо, само да кажа. Сега го слагаме на меню. Пътаме старт. Слагаме си... Добре, вътре! Чувствам се като тези вещиците, които си бъркат от фарата. Слагаме морковите вътре и разбъркваме хубаво. Следващото нещо, което ни трябва е целина. За първи път готвим с целина и двете с Яни, така че това ще бъде интересно. Чесън, дами и господа, гледайте какво става тук. Ечно злато. Моята баба казва, лука лекува 100 болести, чеса на 1000. Добавяме и спанака. Много е здраво! Мисля, че е готово. И слагаме малко зеленчуков бульон. Настъргваме портокалови корички вътре. Сега ще го вкусим малко с червен и черен пипер. Увеличаваме градусите на 200 и слагаме капака и чакаме 5 минути. Започна да излиза пушек. Искам да ви покажа нещо много готино. Има функция анти-смоук и той смуква парата. Вече няма дим. Последната ни стъпка е да добави доматено пюре. Защо се стресна? Ами защото ти каза да го слагам бавно и внимателно и те просто паднаха и се стреснах. Мина му времето. Ще гърми! Не, това беше положителна оценка от нашия Panasonic. Той каза, браво, добра работа, продължавайте в същия дух.